Тук се ще минава влак и всички нямаме търпение. Ето, тук ще мине. Според нас, вие казвате къде ще мине. И пишете откъде ще мине в коментарите. Точно сега. Едно, две, три, четири, пет. Времето ви изтече и сега ще мине. И когато минава, ще се... Ние ще го чакаме 10 години това влакица. Чакаме от половин час вече. Какъв влака сега идва? От там. И сега ще снимаме. Ето оттам идва май. Чао. Ето, не знам дали се вижда. Там идва. Той имаше малък или голям. Ето го. Не сте виждали влак минава между не знам къде. Той имаше някакви хора там. Айде.